5 юли 2024 година, кладенеца на баба Димитринка. Ето и водата, къде тече на дъното. Това са част от дамарчетата. От другата страна също има тук хубав дамар. Ето го. Ето ги дамарите. Но просто много е трудно да се вземе водата с тази помпа. Личи си докъде е била мръсотията. Значи мръсотията е била до ей тук. И това сме го изчистили сме. Горе-долу то си личи колко сме изчистили. Но не може нищо повече да се направи. Камъните са наредени направо върху почвата и да ни извадим някой камък, защото тия обли камъни не ми вдъхват доверие. Маркучът си личи как е. Ето го маркуча, който е леко извит и не функционира добре. Ето дамара се влива в маркуча, обаче маркуча не функционира много правилно. Трябва да е по-изпънат. Така не бива да стои това маркуч. А другия смукател на другата помпа, той е... Ето го. Значи, колко има до водата? Метъри 60-70 има до водата, трябва да се удължи. Това е за сега от дъното на кладенеца, няма какво повече да се направи тук. Има сега на финер, виждам някакви още, нали, пластмаски, капачки, тапи, ще ги обира, но няма какво повече да се направи тук за този кладенец.